Вие гледате Клуб Нюс. Десертът. Гледайте Клуб Нюс. Десертът. Здравейте! Тази вечер за десерт на новините ще видите кои дами се здобиха с титлата жена на годината. И както разбирате, те не са една или две. След това ще ви срещнем с рап-легендата DMX, от когото ще разберем кое наложи промяната на датата за концерта му у нас. Но преди това ще ви заведа на лов за мъже. Световният конкурс Manhunt International е най-голямата и престижна надпревара за мъже модели и радост за окото на женската аудитория. Най-после и нашите дами получиха своя реванш за цяла година конкурси за женска красота. И сега ви представяме 15-те финалисти от българското издание на Manhunt 2013. Сред оценяващите бяха само носители на престижната титла през годините. Мариан Кюрпанов стигнал до 6-та позиция на световния конкурс, Али Алиев и Сава Цеков. На сцената се изявиха Теди Кацарова и стилната Тони. Младият юрист на годината Елена Ангелова остави за малко правото и се изяви като водеща. Все пак тя не може да пренебрегне титлата си за най-красива българка за 99-та година. Забелязахме и Славчо Тошев. Той не свали телефона от ухото си дълго време. За подгласник на победителя бе избран мъжествен двойник на Джъстин Бибър. А новият мистър Manhunt 2013 е Иван Минчев. Той е на 24 години от Пловдив. Първото си интервю след слизане от сцената, той даде, разбира се, за нашата камера. Исках много да го спечеля този конкурс. Това е една мечта, която вече се сбъдна и съм много щастлив. А сега за дългоочаквания концерт на рапъра DMX у нас, който се отложи с цели две седмици от първоначално обявената дата. Top dog, grand champ, DM motherfucking X, baby. And we're doing a European tour, December 2013. You know what I'm saying? Bulgaria, Kosovo, Holland, Germany, Turkey, Switzerland, France, Middle East. You know what it is, baby. You know what I'm saying? Get at me, dog. What? Накратко, музикантът се оправда за изместването на цялото си европейско турне по типичен рапърски начин, чрез скороговорка и с помощта на телефон. Очакваме с нетърпение да се запознаем с тази колоритна личност. А сега продължаваме с дозината титуловани «Жена на годината». За 8-ма поредна година избрахме най-достойните в конкурса «Жена на годината», организиран от популярно списание. Дамите се бореха за отличие в цели 12 основни категории. Това изобилие от титли не ни дава възможност да покажем всички наградени, но най-интересните отличия са за музикален изпълнител, което бе връчено от Рафи на съвсем младата Михаела Филева. Гого Лозанов даде статуетката за ново начало на Евелина Павлова в сферата на образователните проекти, а за актриса бе отличена Силвия Лулчева. Теодора Духовникова сподели наградата си с колегите от Дървото на живота. За личен стил бе отличена бляскавата Мария Илиева. Обаче най-впечатляващо бе връчването на специалната награда, която е единствената за мъж на церемонията и бе дадена на доктор Георги Стаменов. Човекът, който е помогнал на стотици жени да се здобият с рожба, получи статуетката от малки деца, които са се появили на бял свят благодарение на неговата и на екипа му всеудайна работа. Сред гостите засякохме брадясалия Ники Станоев и енергичната Мария Силвестър, Любо Ганев и винаги елегантната Ива Екимова с приятеля и дъщеря си. Очаквайте утре вечер Уляна Чан да ви разкрие истината за голата снимка на фолк-звездата Константин. Ето, именно за това си заслужава да ни гледате всеки делничен ден след късните новини на TV7. Довиждане!